в Сингапур. Тук е бизнес дистрикт и пак вижте колко много зелени пространства има между небостъргачите. Как изглежда и отвън. Ето това е една от главните улици на Чайнатаун. Честно казано си го представих по-голям. Сега ще видим, но май не е чак толкова обширен, както беше в моите представи. И тук навсякъде продават някакви такива будистки сувенири. Това е още един храм, само че той е хиндуистки. Пише, че туристите не могат да влизат по-нататък, ама виждам някакви. Сега ще видим дали ще може да ви го покажа малко по-отвътре. Като тук вече не ви пускат с обувки, само боси. Тук в момента се извършват някакви ритуали, дарения. Ето тези, които там ходят с тези купички, дават на седящите хора в ръцете като една хапка. Най-вероятно има някакъв символизъм в това нещо. Ето вижте как им дават. Го изяждат. Извинявайте, просто на мен тези неща са ми малко далече. Не може всичко да се знае. Има някакви специфики, които кой знае дали ги правят по други храмове. Ето и на тези жени. Аз и в този буддийския храм, който попаднах, имаше някаква церемония. Принципно не винаги има. Тук в момента също се правят някакви ритуали. Може би заради това не пускат и туристи. Ето тук като си човек също. Не знам точно какво прави. Някой, ако има идея, може да сподели. Вижте, и тук ме облякоха. Оказа се, че трябва да са ми покрити рамената и долната част, то нормално. Където е хиндуизъм, там и будизъм, доближават се. Да, тук ми направиха тур и ми разказаха много интересни неща. Значи боговете им се делят на мъже и жени. Всеки си има някакви специфики. Някой има две жени, друг е верен, трети отговаря за кармата. Всички богове са вегетарианци, което мен ме впечатли. И си има много вярващи хора, които идват всеки ден. Тук се запознах с един човек, който реално ми разказа повече. И хората започват някакъв ритуал. Ще продължим после.
То започна процедурата по затваряне на храма и не можах да довърша. Тогава казвах ви, че всеки Господ техен си има някакви специфики, но за сметка на това не си ги представяйте да отиват и да се молят на всеки по-отделно. По-скоро е такава споделена молитва, макар всяка религия да си има някакви такива специфични особености. В крайна сметка всички отиват там да се доближат до Господ. Беше интересен експириенс и ако сте тук в този район, буддийския и хиндуйския храм са буквално на 2-3 минути пеша, така че ви препоръчвам да ги видите. Особено така по обяд има и церемонии, така че може още повече да се доближите до това как си почитат боговете. Напълно безплатно е, само ви кара да си покриете рамената и за жените колената. Мен така ме облякоха отново, но това така още повече ви пренася в преживяването. Друго какво исках да ви кажа? Май това имайте предвид, че след 12 е затворено, така че не може да се влиза до 6, за да си починат. Те не са свещеници, те са тези хора, които видяхте на клипчетата, които поднасят тези дърове към боговете, които отговарят за храма и те също си имат работно време. Това е едно място, което е страшно известно с тези тостове. Вътре че има кокосово масло. Ядат ги принципно с колки яйца, този не знам колко има и някакъв чай прехвърлява. И принципно по закуска е пълно, просто сега е обяд, но мисля да го пробвам. Ето взех си едно с фъстъчено масло и едно с тяхното известно кая масло. Гледам да видя дали тук някъде пише как се казва това заведение, защото то и на други места го сервира този тост. Просто мисля, че те са го измислили от точно това заведение тръгва. И тук се води най-автентично. Ето точно как става. Ето така изглежда. Сега ще го пробвам пред вас да видим оригиналното първо. Не е лошо, ама като хляб с подсладено масло. Аз ви казвам, тук наистина всичко има захар. Нищо чудно и в хляба да има захар. Просто тук си седа гладна. То има места за ядене буквално на всеки ъгъл. Просто са някакви такива азиатски тежки манджи. И тук на влагата и на топлотата грам не ми се връзват, но сега това е мое лично мнение. Сега ще се доближим до тези табели. Искам да ви покажа. Насякъде има такива табели, които ви забраняват нещо и много често под тях си пише и каква е съответната глоба. Ако не го спазвате, малко по-нагоре по улицата имаше да не се уринира и глоба $5000. Тук така си държат обществото под контрол и искам да ви кажа, че работи страшно дисциплинирана нация, супер чисто, но то и вас така да ви плашат с глоби за всяко едно нещо. В метрото също. То даже на нас не е толкова нетипично, защото те имат такива крайности на забраните. Примерно не може да се дъвка по улицата и ако ви хванат глоба. В метрото не може да се пие, не може да се яде. Аз вчера бях с един студент чай, добре, че си го бях прибрала в чантата. Ма грам няма да се усетя и трябва да видя табелата, че да ми светне, тук това не е позволено. И трябва да внимавате някой път по навик неща, които сте свикнали да са съвсем в реда си. Тук не са и може да се озовете с много сериозна глоба за нещо
което на вас ви се струва малко, но тук просто за тях е извън закона. Такива табели, ето, тук не може да се пуши. Забравям се закон. В случая нямаше глоба, ето. Насякъде има такива табели, все нещо ви забраняват. Преведено буквално значи лъвски град, и тази статуя е микс от риба, долната част цялата всъщност, и горната е главата на лъв, и това се води като емблемата на Сингапур. А рибата всъщност символизира рибарството като индустрия в Сингапур, защото всъщност Сингапур, да, то е град-държава и това е главния остров, но към него спадат още 63 офшорни островчета, така че предполагам, че на тях всъщност рибарството е по-развито, отколкото тук. Вижте кое почиства Сингапур. Една скрита руфтоп тераса, напълно безплатна. Аз сега си спомням, че бях гледала някакви YouTube клипчета или TikTok видеа за нея, как се стига, но честно казано не можах до такава степен да се подготвя, че всичко да запомня и да си запиша, и в момента просто се движа с течението, но то Сингапур някакси е така примамващ, на всеки един ъгъл има какво да се види, какво да ви привлече вниманието. Вчера едвам се прибрах, макар да бях вече убита от ходене, и наистина навсякъде има нещо. Не говоря толкова за забележителности, по-скоро я за някой магазин, така да погледнете какво е това. Ето, влезнах с идеята да видя театралната зала, ами не я видях, но стигнах до тази тераса, така че тук в Сингапур така се случват нещата спонтанно. Поне моя график е такъв. Най-вероятно може и по организирана програма да има човек.